Чу, колбо у дома. Я виж, всичко си имам. И салатка, и сиренце си имам. Виж, овище, цялата с кръчма. Пуста да опусти и кръчма. Се там. Ей, най ракицата, стой си у дома. Арно, Макино. Арно, ей, дай да се пася. Арно ще си остана у дома, аз да си пием тук ракията. Стой Арно. Тука. Еш, колбо. Ана, здраве. Ана, здраве, Кърче. Ана, здраве. Ой, Гино. Да ти разправям едно време, като бях на фронта. Кърчо. Що пътила? Кога си бил ти на фронта, бре? Ей, затова аз не искам да си пия ракията с тебе, ам да я пия в кръчмата. Че там никой не ме е питал, кога съм бил на фронта и кога ли съм.
него! Тога да сеште да кајте на здраве. Само вас се срещам. Ма не дай ме опим пак. Добре, Пинтија. Тебе не тали оседиха на 20 дена затвор заради убичето на папа? Да, ако стана. Ко може да стане? Седиха, ма? Ама, аз се жалувам на съдята. Ще ги лежим. Летоска. От тогава има много работа на кара. Итър си ти, итър! То на всяка работа лиснина има, ама кой да я знае? Ана, бе, на здраве! Пентията ще знае! Ще знаеш, родкото агне от две майки сучи. Ще знаеш. Ти като стадо лисици, бе. Ага. Аре, кърчо! Аре, сме тук, мръдни мерак. Де са майш, бе? Де са майш? Абе, явам да гръмче тука. Чакай, кърча. Траек си яз да изтрезния, че да се напия и аз иде път като хората, бе. Мене да знаеш. Нека се цукна, пак ако ще и да пукна. Мене да знаеш. Треба да пиеш силно вино, не слабо, защото слабото няма да те държи. А? Аз съм кмет на този село и на мен ме приляга да те разодя.
Да видиш как строиме ние тука. Абе, јас сум кмет у наше село и у наше село строим, ама што си рекал? Ајде да видим па. Ај. Глеј, глеј. Е. Та што е тава? Това е къщата на Хаджи Петрове. Е. Ово. За колко време ја дигнахте? Абе, за 3 години. Е. У наше село те тава го дигаме за 3 месеца. Мхм. Е, на. Глеј тая къща. Она е на Чурбаджи Марко. Ово е. За колко време ја дигнахте? За 3 месеца. О, ми у наше село те тава го дигаме за 3 дни. Да. 3 дни. Ей, хубава къща. На кого е? Она е на попа. Какво ще кажеш, а? За колко време ја дигнахте? За 3 дена. Ми у наше село такова зидаме, мажеме за един ден. Те това е хубава къща. Неги, за колко време я дигнахте? Абе, ще ма прощава Господ, ама преди час минах от тука нямаше. Пък ей ги на сега.
Ајде, мъжо, да лекаме, че утре е нова година. По първи път ли ще става много имам да шета. О, шепа. Айде. Айде да лекаме. Айде. Оп! Уба! Жено, свеща, Мария. Айде, ма. Айде. Че да мълчиш, че утре ще шета. Що? Една виш? Снесих яйце. И да ма не разнесеше село да ма посрамиш. Никому ни дума. Ясно? Нема, мъжо, нема. Не бой се. Нали сме се клетва дали? Нема. Добре. Айде да си легам. Айде. На комшики. Още поговори. Имам да ти казувам нещо. Що? Що е станало? Ще ти кажа нещо, ама сакам между нас да се остане. Е, комшики. Дала съм дума да трая. Ама на тебе ще ти кажа. Казва. Моя муж, мущеска, снесе две яйца. Ами! Чудно, чудо! Верно. Екина. А, Арн, айди отивай, че аз треба и огнището да накладам. Да се не е село запалило. Слушай, големо чудо станало. Милкиния муж нощи се снесал 4 яйца. Ай, че как тъй? Не вервам. А, вервай, вервай. Она ми ги показа. С очите си ги видях. Ама, слушай, да ма не издадеш. Дома дадох да не казвам. Е, комшинки, нема. Айде, оди си, че дете излюка ще ми падне. Айде. Какво си усихава, какво търчиш? Абе, сопри се да ти разправям, бе. Тая нож, чудо големо е станал. Какво чудо? Станкиния муж снесал 6 яйца. 6 яйца? Той не е верно. Верно е, бе? Не, Станка ми го каза, не е Милка. Е, не. Я си врети от сопата, там от децата да гледаш. Айди от сопата, бързо, бързо ти чай. Нещо бе? Ела сега. Що бре? С нощи, продан. Милки нямаш. Снесъл 8 яйца. 8. Бре, що за чудо е това бе? Не разумеем. Чудо невиждано. Ма, ей, ти да кажеш това някой. Че... Няма бе, милуше, няма. Кумши, ама тя не се знае квай. Ей, Нешо, добре, че те срещнах. Какво бре? Чудо нечувано е станало в нашото село. Кога бре? Тая вечер. Бре... Милкиният мъж е снесал 10 яйца. Бре, как тя ги е снесал, бе? Аз не знам, ама ти да не продумаш, че беля ще ми докараш. Няма. Айде остани си със здраве. Айде със здраве, бе. 10 яйца, а? Абе, 20 ще да са билите. 20 ам... Я дойде да го питам аз.
А добър ден, брато. А добър ден, Нишо. Дал ти Бог добро, къв вятърта довея насам. Абе, такова. Идвам да питам. Абе, как ги снеси тези 20 яйца, бе? Как? Ето една, както снесах едното, тъй снесах и 20-те. Донеси винце, че карата тук свърши вече. Иди. Господи. То винце да има от той повече неща. Аз кът пина малко и така фирбапин ставам. Всички моми у селото на мен на ръка. Виното лесно се става, юнак. Пила козата вино и тръгнала да се бори с вълка. Ще има още мезе за виното. Абе, ханджике! Вие тук във вашата кръчма виното с мезе ли го давате? Оф, ще прощавате. Аз му реках на моя да извади вода от герана, пък той гребна от реката. Та, затова станало така. Нищо. Калавера сме. Айде. Абе се пиете, аз ще се пиете, ставам се пия. Айде. Бавре ми пе, бавре ми пе.
Дайте черен, бърди ли? Кога си го забравих? Айде, че то не смешно. Дай, айде! Камера! Не, дай ми само 3 секунди. Чакай, как нямах толкова с лента, моля ти се. Хайде. Стига, изяди ли ти си тъй? Няма. Не. Почвам. Да.